Десетки врачани се събраха днес в митрополитския храм Свети Николай, за да се помолят заедно за лицата с увреждания. В църквата бяха дошли майки с деца, служители и потребители на различни социални услуги за хора в неравностойно положение. Молебен беше отслужен от свещеници от врачанска епархия. На всички православни християни, които живеят в този град и в нашата страна, просвети им ума и сърдечните очи да спасят. Удостои нас, Твоите грешни ръби, царство на Твой Син, нашия Христос Бог, защото е благословен и препрославен Неговата сила, заедно с безначалния Негов Отец, пресветия благия животворящ Негов Дух, сега и винаги и во веки веков. На 24 октомври Православната църква отбелязва празника на иконата на Света Богородица Всех скорбящих радост. С решение на Светия Синод обаче днешният ден е по-особен. Така изпълваме повелята на Светия Синод на Българската православна църква, който е решил в днешния ден, когато е празникът на Света Богородица Всех скорбящих радост, тази година за първи път и да бъде всяка година да се чете молебен за, освен за всички хора и специално за лицата с увреждания. За да подкрепи децата с увреждания и техните семейства, в храма беше дошла и заместник кметът Петя Долапчиева. Искам да подкрепя децата с увреждания в страната и не само. Всяко дете трябва да усеща, че има подкрепата на институциите, на хората, на служителите, на работещите, на възрастните, на цялата общност. И много се радвам, че Светия Синод предприе тази инициатива от тази година ежегодно. На 24 октомври ние да изразяваме своята подкрепа към децата. Те трябва да чувстват във всеки момент. За какво се помолиха врачани, които днес дойдоха, за да присъстват на молебена за хората с увреждания? Молим за здравето на децата с увреждания. Молих се сина ми да оздравее, да се изцери, да стане едно нормално дете, като всички останали, да живее добре, да има приятели, другари. Да посещаваме черквата, да ни дава надежда, здраве. Здраве и да знам повече мир и любов сред хората. Здраве на всички лица с увреждане и техните близки. Благодарим на службата.